Добър ден с минало несвършено. Утре се навършват 91 години от един от най-кървавите атентати в световната история и със сигурност най-кървавият атентат за 20 век в Европа. Комунистическата партия и нейните бойни отряди взривиха църквата Света Неделя на 16 април 1925 година. Има над 500 ранени, 231 жертви, сред които деца, жени, офицери. Целта е била да може да бъде ликвидирано българското правителство и ако може да се случи това и с цар Борис, който вече е закъснял за литургията. Утре в църквата Света Неделя ще бъде отслужен на помен в 16 часа. Това деяние до ден днешен не е послужило за повод Комунистическата партия да се извини за не само за това, но и за всички престъпления, които е извършила. И въпреки, че е обявена с закон, приет от Българското народно събрание през 2000 година, Българската комунистическа партия не се е извинила, а напротив се гордее със своята 120 годишна история. За това ще става дума в днешното предаване. Това е и малко продължение от миналото предаване, в което си говорихме с авторките на разтърсващия документален филм "Звярат е още жив". Тук в студиото са Весела Казакова, Мина Милева и журналистът Иво Инджев. Добре дошли. Мерси. Добър ден. Ще си говорим за това дали звярят е още жив и дали не е станал и по-силен. Но повод за този разговор е и това, което се случи тези дни, изслушването в ООН в Ню-Йорк на кандидатурите за генерален секретар на ООН. Беше изслушана и госпожа Ирина Бокова, българската кандидатура. И госпожа Бокова каза, че е от поколението, което е извършило демократичните промени. И на мен това ми прозвуча кощунствено, защото точно госпожа Бокова, нейните родители и представители на тази партия са упражнявали властта в продължение на 45 години и са причинили много жертви на българския народ. И е цинично и е лъжливо да се каже, че те са извършили промените. Освен ако не се окаже, че наистина те са си поръчали промените, извършили са ги и техни хора са били инфилтрирани във всички демократични структури на така наречения преход. Но вероятно и за това ще стане дума. Още веднъж добре дошли. Отправна точка се чудих дали да бъде кадър от началото на 14-тия конгрес на Българската комунистическа партия от началото на януари месец 1990 година, извънредния конгрес, на който БКП така и не намери сили да се преименува, или да бъде един епизод, който е свързан с вината, с темата на филма и с вашия филм. Звярат е още жив. Нека видим този отказ и може би той ще ни отвори разговор. Как събирахте необходимите ви сведения за евентуални бегства или бунтове в лагера? Доверени хора, които дойдат и ми кажат. Ето, този. На кого доверени? На мен доверени, като орган на държавна сигурност. Те са бивши служители на държавна сигурност? За Искам отговор от него да получа, моля ви си, колеги. Сега, на мен като орган на държавна сигурност, те са ми донасяли какво става в лагера. Доносчици. Информатори. Информираха ме. Така, може да ме разберете сега. Те беха ли биячи? Някой от тях. Поне някой от тях. Беха ли биячи? Там няма назначени биячи. Не назначени. Как? Ще кажете. Определени. Няма определени биячи. А получавате ли някакви облегчения в работата с това? Кой? Тези Информатори. ваши информатори. Какво облегчение да получава с работа? Примерно да имат някакви преимущества пред другите. Няма такава по-лека работа. Няма такава работа. И Тогава защо последният... ви информират?
По съвест. Никой не бе осъден, дядо. За пръв път в живота си идвам на този остров. Какво мислиш, че ще намериш тук? Говори се, че труповете на убитите са ги давали на прасетата, за да няма следи. Само духовете им витаят наоколо. Бог да ги прости. Този отказ благодарим на нас Киряков, който ни го предостави. Изключително и от него взехме доста сведения, тъй като той е направил страхотни проучвания. И с филмите режисьора Наско Горяни. Киряков направи един от първите филми за комунистическите лагери и за Белене. Да, изключително ценни документи, незаменими. Режисьорката Ана Петкова също направи един много силен филм. Но като че ли се броят на пръсти филмите, игралните, документалните за това време, защото в момента, в който започнаха да се правят такива филми, включително и аз, когато направих сезонът на Канарчетата, веднага се намериха гласове, които казаха: стига с тези лагери, до кога са с тези лагери? А още не си бяхме казали нищо, не си бяхме разказали никаква част от истинската история, за разлика от поляци, унгарци, чехи, които си направиха пълна дисекция на миналото, направиха си своето покаяние. Руснаците чрез част от филмите направиха своето покаяние дори преди 1989 година, особено в грузинското кино. Аз сега, като се замисля, игрален филм за това има ли? Аз се сещам за филмът "Кладенецът на Дочо Буджаков", сещам се за сезонът на Канарчетата, сещам се за "Изпепеляване" на Станимир Трифонов и до там. И до там. Аз мога да добавя, че докато бях главен редактор на Демокрация, особено в този период, както и после в Свободна Европа 5 години, многократно съм се срещал с хора, които са минали през лагерите. И също така многократно съм им задавал въпроса, защо не разкажат всичко, каквото са преживели. Просто предпочитаха да мълчат. Те като че ли ме оставих аз сам някакси да си отговоря, и тъй като връщал съм се, замислил съм се и моят отговор е, че това, което те са преживели, е било толкова травматично, толкова ужасно за разказване. Унижението, себеунижението, пречупването, през което са преминали, че да разкажат за това е нечовешко. И много хора си отидаха без да остават документален разказ за това, през което те са преминали. Можем само да си представим ужаса, за да се, който тези хора са, ще кажа нарочно гадната дума, консумирали, защото това е било на сила. Като храненето в съветските затвори на отказниците, онези, които правеха гладни стачки срещу съветската система. Да те хранят на сила, да живееш, за да те мъчат. Това е, което аз искам само да добавя към картината. В тази връзка имам история от семейството си, в която моя чичо, който е син на делото, за който правим филма, също прекарал в Белене, отива да си вземе въпросната компенсация. 90-та година ли беше, кога беше 3000 лева, не малка сума. И вижда, че човекът, който раздава сумите, е бияча от лагера. И това е просто такъв хорор, не знам. И той се връща обратно и не взима парите. И всъщност страха в цялото ми семейство: не пипай тези теми, не се занимавай. Аз се чуда кое е по-големият цинизъм. Дали това, което днес се случва, или това, което говори този надзирател и управител Газдов, който така и не беше наказан. Дали съвестта е заговорила, или в момента всички ни казват, че защо да говориме пак за миналото, но пък децата точно на тези хора и точно на елита на Българската комунистическа партия, като че ли отново е във всички етажи
и се реализира прекрасно. И когато им кажеш, защо трябва непременно да сте вие на ръководни позиции, те казват, ама защо трябва да отговаряме за родителите си? Точно така. А техните родители не са дали право на живот на тези хора, които са умряли в лагерите, и на децата им, включително да завършат образование, и са се гаврили с техните семейства. Но сега децата не трябва да отговарят за родителите. В продължение на 45 години е трябвало да отговарят за родителите. Сега децата на онзи елит, станали вече елит, казват, ами отново няма място за вас. Дето си говорихме за тези характеристики, нали? Дето си говорихме, влезе една много добра статия на Илиян Василев, даже може да я покажат на екран, точно за това как Сергей Станишев и Ирина Бокова са лицата на българската демокрация по света. Единият при европейските социалисти, а другата вероятно и в световната организация, за сега само в ЮНЕСКО. Съпруга на госпожа Бокова току-що, доколкото разбираме, бил издигнат или назначен на отговорен пост в Европейската банка за развитие. Така че не са само те лицата, има и други такива лица. Има много лица и като че ли точно за това ми се ще да върнем разговора за началото на така наречените промени и за този конгрес, който даваше надежда на една голяма част от особено от хората, които са станали членове на партията заради реализация в професията, а не поради някакви страхотни идеи, че ще донесе някаква промяна и в същото време този конгрес като че ли постави началото на цялата тази демагогия, наречена демократичен социализъм, която ни трови до ден днешен. Ще позволиш ли само преди това нещо много кратко да кажа във връзка с Газдов, тъй като може би няма да се връщаме към тази тема и към това. Ние ще се връщаме към каквото искаме. Разговор е абсолютно отворен, всеки може да пита всеки го. Много хора се чудят как така тези процеси приключиха. Ненаказано. Да. И аз ще ви кажа една от причините. Просто свидетелите един по един се отказаха. Последният свидетел, който беше решил да проговори, се казваше Надя Дункин. Помните ли Надя Дункин? Много добре знаем нейната история. Тя беше убита с премазана глава от нещо, което беше наречено домашен обир. Една бедна пенсионерка, която беше решила да проговори, бивша лагерничка. Не знам, тя е прототип на една от героините в сезона на канарчетата. Убита по начина, по който са убивали в лагера на Газдов, с тояги пред строя. Но 94-та година вече, доста късно. След нейното убийство, което беше обявено за криминален случай, се оплашиха. Повече никой не пожела да свидетелства по тези процеси. Ето така постигнаха те този резултат. Да. Бих допълнил, освен това, постигнаха го и с това, че отмина давността и отпадна давността за наказване на това престъпление, извършено в края на 50-те, началото на 60-те години. И когато миналата година беше приет от Българското народно събрание закон или по-точно поправка в наказателния кодекс, която позволява отпадане на давността за престъпленията на комунистическия режим, тази поправка преди 2 месеца беше атакувана от главния прокурор пред Конституционния съд. И сега може би отново няма да имат давност, т.е. ще имат давност и няма да бъдат наказани престъпниците, включително и за възродителния процес. Не само за тези престъпления в лагерите. Но искам да ви пусна едно видео и оттам да тръгне разговора, в който сигурно всеки го ще пита. Видеото от 14-я конгрес на БКП, номер 11.1. А най-отгоре на последния етаж бяха ветераните на партията. Някои от тях ще се видят в кадър, като Пеко Таков, като Йордан Йотов, секретар по идеологията, член на Политбюро, като Митка Гръбчева. Това беше обновяващата се партия тогава,
Ето, това е Пеко Таков. Дълги години член на Политбюро. След това в един момент малко отстранен от най-ръководните длъжности. След малко ще видите госпожа или другарката Митка Гръбчева, на чиято съвест тежат животите на много хора и преди 9 септември 1944 година и след това, и за която дълги години се говореше, че винаги е носила пистолет в дамската си чанта, вероятно го е носила и тук по време на конгрес. Имаше легенда дори, че Живков се е страхувал от нея, един от малкото хора, от който той имал страх. Такива слухове се носиха. Ето, това е другар Йордан Йотов. Та на този конгрес не последва катарзис, въпреки че една група хора, това е другаря Стоян Михайлов, чиято е теорията за социалните отдушници, за това, че трябва да се позволява критика, за да може от време обществото да има отдушник. И докато вървяха тези заседания, в една от залите се бяха събрали млади хора, на които не харесваше това, което става на конгреса и които преди това се бяха обособили в една фракция, наречена АСО, Алтернативно социалистическо обединение. Сред тези млади хора беше и Иво Инджев. Нека да кажа в какво качество обаче. Бях поканен на конгреса лично от Петър Младенов, така както бяха поканени. Сега не искам да излезе, че се сравнявам с такива величи като Петър Дъртлиев, Милан Дренчев и други такива. Но появили се лица, забравени в България, които очевидно от тогавашната партия се надяваше да впримчи по някакъв начин да очарова със себе си. И поради това имаше персонални покани. Аз, може би, трябва да се чувствам поласкан, че съм бил между персонално поканените от Петър Младенов. Явно са си мислили, че могат по някакъв начин да ме употребят така, с някакъв заряд. Имайки в техните очи, защото те са имали информация за някои мои деяния от преди 10 ноември, като това, че поисках оставката на Тодор Живков в НДК, че говорих против възродителния процес, бях срещу ареста на поета Петър Манолов, поисках в Съюза на българските журналисти да излезем с декларация в защита на китайските студенти, които смачкаха с танковете на 4 юни 1989 година. Да, и в мое лице са видели вероятно някой такъв, когото могат да управляват, както едни останали ги управляваха. И тук Евгений ще продължи своето експозе, вероятно. Аз също бях поканен, но бях поканен по време на кръглата маса. Отговарях за отразяването на дебатите по линия на СДС по националната телевизия и от групата на БКП ни дадаха покани, който иска да отиде и да види какво се случва на този конгрес. На мен беше любопитно и със своята камера отидах и снимах. Снимах по етажите, снимах как се радват на фотографиите с другарите. Има снимани, вероятно, тук ще се видят и кадри, колко организирано всичко се правеше, имаше организирано хранене. Но тогава почувствах едно страхотно разслоение, без да имам нищо общо с партията, без да съм бил партиен член, без родителите ми да са партийни членове, без да съм вътре в партийния живот. Без да си червен зет. Без да съм червен зет. Но се усещаше едно абсолютно разделение от една страна на старите, от друга страна на най-големите натъгачи делегати, от трета страна на хората от провинцията, от друга страна на хората от София, едно друго настроение на хората от така наречената научно-техническа и творческа интелигенция. Само един много дребен детайл да кажа. Забелязате ли портокалчето? Това беше символ на нямането по времето на социализма. Как са дали по едно портокалче да се радват. Да, защото портокалите може да се купат заедно с бананите само по Нова година. Но тук имаше осигурени портокали. Но не това е най-важното. Но в една от залите ми направи впечатление събирането на тези хора, сред които беше и Иво Инджев. И особено ми направи впечатление неговия опит за излиза с една остра декларация. Там се обсъждаше какво точно трябва да направи тази група.
от АСО и се обсъждаха различни варианти и предложи един доста остър вариант. Нека да видим това, след което ще те помоля да коментираш и ще продължим точно с развитието на тази така наречена вътрешна опозиция и какво се случи от всичко това. Отказ 1А. Впечатление от хода на Конгреса е убеждението, че голямото мнозинство на него или без на него, е против реалното скъсване с пагубните догми на миналото. Те се изразяват в потвърдената претенция за водещата роля на БКП. Тя вече доведе страната до криза и вещае още по-опасни последици в нова плуралистична България. Като призив за конфронтация звучат също обобщаващите оценки за излизащите от нафталина партии. Нима може да се разчита на популярност с лозунга за демократичен социализъм след всичко това и след провала на многобройните видове експерименти с думата социализъм. Нима демокрацията, парламентарната система, правовата държава и гражданското общество не са достатъчно широка основа за разгръщане на всички демократични идеи, включително и на социалистическите. Ще поведем ли хората с опити за предопределяне на настроя? Кому искаме да се харесаме с това? Нашият извод е, че на практика на Конгреса надделяха схоластичните възгледи, макар и облечени във външно-либерална форма. Нещо повече, демагогски изглежда единодушното приемане на манифеста и устава на фона на почти единодушното задушаване на гласовете, пледиращи за наистина смели и радикални промени. Отказът да се промени името на партията е показателен за нежеланието да се разграничим радикално от отговорността за общонационалната криза. Запазваме си правото да поемем инициативата да направим това по свое усмотрение. Аз и на по-предишен етап имам случка, която не е заснета. Мога, може би, за първи път да я разкажа в ефир. Това бяха първите дни след 10 ноември, когато един откровен провокатор на службите, очевидно, който беше изпратен да ме насочи в правилната посока, ми каза: бе, ти, понеже така много си отваряш устата, знаеш ли, че има едни хора тук, които замислят разни промени, защо не отидеш да се срещнеш с тях? Къде? Ми казва: в дома на Анжел Вагенщайн. Аз не го познавам. Няма значение, отиваш там, звъниш. Каза ми адреса, отидах, звъннах и вътре домакиня, и там се запознах за първи път. Видях Андрей Райчев, професор Иван Николов, сина му, още един професор имаше, ако не греша, Георги Петров. Георги Василев. Кирил Василев. Не, Кирил Василев, не знам дали беше там. Няма значение, една групичка от 10 души, които муват над някакви реформаторски идеи. Аз ги послушах буквално няколко минути и помолих домакина да ми даде пишещата си машина. Той ми даде и аз натраках една декларация, която се казваше разпускане на партийните организации, въобще пълна радикална промяна на еднопартийния режим. Вагенщайн сега, т.е. не знам дали ще гледа това интервю, но имаше доста свидетели на това, което казвам. Веднага дигна един телефон, според мен насреща беше Петко Симеонов, продиктува му моят текст и слуша някакво конско. Петко Симеонов препредаде текста някъде по-нататък, предполагам на Луканов. След което се върнаха инструкции и седнаха да умуват върху моя текст и казаха: това не може, това не може, това не може. Зачеркнаха всичко, което не може, много остро било. Отново се обади по същата верига, пак обратни инструкции, пак изпозачеркнаха и въпреки това остана достатъчно много острота в целия този текст, за да не поискат след това в БТА, където аз го занесах като репортер на БТА, да го пуснат в вътрешна информация. Да се наложи аз да използвам мои някакви лични връзки и го пуснаха в информация за чужбина на 3 преведени западни езика декларация за разпускане на партийните организации, буквално първите дни след 10 ноември. Така че това е моят коментар. Имах такива опити, когато разбрах, че това е ялова работа. Мисля, че това беше последната ми връзка с тези хора. Мисля, че същата нощ или на следващия ден ти напусна БКП. Аз в БКП съм бил толкова, колкото... Въпросът е, че просто напусна. Да. Имаше ли някакъв реален шанс, извинявай, че те прекъсвам, за създаване на лява опозиция? Не, просто това беше някакъв преходен период между перестройката в България, когато едни хора, като моя формираща се тогава милост от гледна точка на мирогледа, който трябва да признаем, за съжаление, че дойде по линия на съветското откровение в България, каквото беше
петъчните вечери ние гледахме съветска телевизия с обратен знак на това, което беше преди. Защото изведнъж се появиха разкрития за съветските концлагери, появиха се... съветския печат беше инкриминиран в България. Аз съм правил нелегално фото. Говориш вече за периода 86-та, 7-та, 8-та, И тогава такива хора като мене, така да се каже, тогава почерпиха основания за своите възгледи, за своите опити за някаква промяна по това време и по този начин. Но много скоро разбрах, че това е... Събитията се развиват с светкавична бързина и едни хора там се опитват да запазят статуквото. И си тръгнах. Това е. Като отговор на въпроса, който вероятно ще повдигне други въпроси, ще пуснем един отказ 11.2 за дискусията, която се разви сред тези хора, сред които вие ще видите доста познати лица. Нека да го видим. Ще коментираме след това. Много сме те слушали, пак ще слушаме, спокойно. Непропорционално. Професор Иван Николов, професор Николай Василев. Но нека да чуем разговора. Политически ход, който сега е най-ценният именно за АСО. Именно за бъдеща социалистическа партия. Ход задължителен тук и сега. 15 безспорни имена, с които моментално да влезат в съвет. Ако това го направим в понеделник, 30 имена ще излезат от този съвет. Те пишат за самишленици. Къде са седи тези цифри? От едно изследване. Хилядите Моля ви се, защо да е делегат от Конгрес? Вакуума, който съществува, дава възможност да се предложат много нови членове от АСО в Висшия политически съвет. Поддържате ли идеята или не? Не. Аргументация имам. Може ли секунда? Основните обвинения, които се отправят към фракцията, е, че тя разцепва партията. И липсата на ангажимент от ръководството на фракцията към ръководството на партията се смята като една такава алтернатива, която се държи готова непрекъснато. И ако нашето ръководство, част от Координационния съвет на АСО, се ангажира с ръководството на партията, това ще означава, че ще бъде най-сигурната гаранция, че ние сме обединение всъщност. Че искаме сега да поемем, подготвили сме тази алтернатива програма и можем да поемем отговорността за нейното осъществяване. Аз искам да ви кажа един пример за това какво мислят хората долу за тая партия, ако от нея излезе АСО. Те смятат, че това ще бъде влак или автомобил без спирачки, с късен спирачен маркуч. Същите тези хора, които са прекъсвали изказванията на хора от АСО. Според мен, хода с налагането на тези документи, защото път го казвам, беше общо зато мошеннически ход. Защото те спечелиха двама-трима души от ръководството със своите способности на Настя Луканов, там и екипа около него, спечелиха доверието на Конгреса, хората са изплашени, с това се спекулира, показва им се една фасада на спокойни ръководители, които са в състояние да защитат, защото тук става дума за защита, това е мотив некрофилски. Ако нещата не върват така, както ние искаме, ще ни вкарат в гроба едва ли не. И непрекъснато за това нещо се спекулираше. Благодарение на това хората заложиха на сигурното ръководство на 2-3 имена, които са съдържали с олимпийско спокойствие, примерно Андрей Луканов. С това те спекулираха, призоваха ги да гласуват за един документ, който не отговаря на настроенията на хората. Фактически се замаскира истинското положение в момента вътре в партията. Истинското положение не отговаря. Това ние го видяхме тук на Конгреса. Не отговаря. Те са виновни. Ръководителите в момента на партията са виновни за това, че те не позволиха Конгреса да направи един истински, реален анализ на нещата. Вместо да изпищат на Конгреса, да станат и да кажат, другари, положението е страшно,
Ние имаме огромна отговорност и имаме огромната отговорност да променим нещата рязко и радикално. Вместо да направим това, те замазаха нещата. Сега, може би, ние трябва да ги вадим от положението. След като те непрекъснато фактически с мълчание или от тук оттам подстрекаваха отношението спрямо всички радикални предложения отдолу. Подстрекаваха го и ръководеха това отношение. Сега ние не трябва да ги вадим от това положение. Те са в патово положение в момента. Ние не трябва да ги вадим от това положение. Освен това, допустим грешка, ако сега вкараме, както каза Сашо, 15 души от ОСО. Това ще бъде грешка. освен това, аз се съмнявам. И такова петно не лепи. Такова петно. 100 души ще си вкарат идиоти апаратчици. И 30 души за мимикрия, за боя от АСО и от платформа. И какво ще прави после? Това е удар върху нас. Страхотен удар върху нас. Аз съм за това в момента да се види истинското състояние на страната, където ние се помагаме да ги излязат от положението, което се вкарат. Ние ще се изгубим от всички членове. Абсолютно е право. Колко пъти по съдите не говорите с обикновени хора? Колко пъти? Какви компромиси се плащат скъпи? Изключително показателен отказ за това каква дискусия се водеше, но след рекламите, които сега трябва да пуснем, ще обясним и кой какви позиции точно вземаше, кой беше причината, в крайна сметка, АСО да не излезе и да не прояви самостоятелно лице. Реклами. Момичета, какво мислите за това, което видяхте? Това е събитие, за което вие сте били съвсем деца. Изключителни кадри, поздравления отново и всъщност много е важно да знаем какво е станало с тая фракция и ще аз, нали. Но също така е интересен аспектът, тъй като ние доста ровим в западната гледна точка към социализма и защо хора като Бокова и Станишев така удобно се настаниха в западния социализъм. И мисля, че господин Инджев може да даде примери, които, нали, относно... В крайна сметка изборът е персонален, личен. Да. Хората не могат да бъдат слагани всички в един и същи кюп. И аз мога да дам примери. Най-голямата заслуга за моралното разбиване на моралния облик на комунизма и на социализма има един бивш комунист, който се казва Александър Солженицин. Сега това, че на стари години той се върна към корените на руския шовинизъм, антисемитизъм и така нататък, и поради което Путин много го хареса и му направи държавническо погребение накрая, е друга тема, но е факт. Че архипелаг ГУЛАГ беше нещо, което разби моралния облик на Съветски съюз по света, там, където можеха да изобщо да прочитат книгата му, не беше възможно. Друг пример мога да дам. Бивши комунист Ройтер управлява 2 мандата Западен Берлин по време на съветската окупация, когато американците се снабдяват с въздушен мост и го избират антикомунистически настроените му избиратели в Западен Берлин. Джордж Орел, човека, който е световна величина в усмиването на тоталитаризма, в нещото, което ние сме го живели, а за него е било антиутопията 1984 или Животинска ферма, бивш заклет британски комунист, който тотално преобръща мнението си. Човека, който има най-голяма заслуга за вбесяването на западните комунисти по света, особено в Европа, се казва Стефан Куртуа, френски историк, който събра историци от цял свят да напишат историята на престъпленията на комунизма в черната книга на комунизма. Той е бивш маоист. Така че искам да кажа, че пътя е различен на различни хора. Не може всичко да бъде сложено в един кюп. Да, какво стана с АСО след тези? Нямам представа, аз просто дръжна вратата и завирах. Те, между другото, май направиха партия след това. Мичковски влезе в... Не станаха няколко неща. В парламента, който свали правителството на СДС някои от тези асовци. Първо се направи фракция, т.е. тази фракция си направи конференция на седмица по-късно след конгреса на БКП. На тази конференция трябваше да решат да излезат от БКП или да не излезат от БКП, да станат самостоятелна партия или да не излезат като самостоятелна партия. Там се получи едно разцепление и една част
от делегатите решиха да останат в БКП, за да реформират БКП отвътре, а друга част решиха да напуснат БКП и основаха алтернативна социалистическа партия АСП. Да. Тази партия АСП по-късно влезе в редовете на СДС и като част от Съюза на демократичните сили влезе и на изборите през 1991 година, включително нейният лидер Николай Василев, професор Николай Василев, стана вице-премиер и министър на образованието. След това точно тези представители на АСП се обърнаха срещу Филип Димитров и заедно с депутатите от БСП и от ДПС всъщност помогнаха за свалянето на правителството на Съюза на демократичните сили, правителството на Филип Димитров през 1992 година. Така че много малко са хората, които не просто да се разграничат и да сменят и да напуснат партията, но които искрено да сменят убеждението си. И във връзка с това, което и Иво до сега говори, бих се запитал колко души от тези, които са в стаята, в която обсъждате тогава, през началото на февруари 90-та година, Копринка Червенкова, като Рони Вагенщайн, като Асен Давидов, като Кънчо Стойчев, който се появява там отзад, защото и той е част от тогава, от тези така наречени другомислещи. Колко от тях са дошли някога на твое събитие, Иво, за премиера на твоя книга, или колко от тях подкрепят идеята за премахването на паметника на Съветската армия като на паметник на окупатори? Николко, разбира се, но затова казвам, че е строго индивидуално. Така че е строго индивидуално и наистина твоята позиция е доста по-различна от позицията на много от хората, но аз понеже се зададе въпроса какво стана, ти каза, че ще ти е интересно, защото някои неща си забравил. Весела и наминащи още по-интересно, сигурно, за да се види какво стана по време на Конгреса и ако нямате нищо против едно след друго, с малки паузи, ще пуснем няколко видеа, които показват част от това как една зала може да се владее или как една зала може да се манипулира. Това го умеят. Моля ви, 11.3. Бъдещето принадлежи на АСО. Това е младостта и дързостта на нашата партия. Защо беше създадено алтернативното социалистическо обединение именно като фракция Българската комунистическа партия? След 10 ноември 1989 година партийното ръководство в лицето на Централния комитет, новопопълненото политбюро, както и ръководните органи по места, проявиха мудност, нерешителност и неразбиране по отношение на реалната потребност от бързо, радикално обновяване в партията и страната. АСО се формира като политическа сила вътре в партията, за да бъде двигател и да стимулира изграждането на Българската комунистическа партия на нови принципни основи, като нов тип партия, с теоретични, идейни и организационни принципи. АСО се обяви... По този начин се направи опит да се преодолее чудовищното подозрение към всички комунисти, което би могло да се излее в кървава деструктивна стихия. Искам да бъда разбрана правилно. Фракцията няма за цел да реабилитира комунистическата партия. Тя, заедно с партията, поема своя дял от отговорност за състоянието на нашата държава. Госпожа, тогава другарката Копринка Червенкова, дългогодишен и до ден днешен главен редактор на вестник Култура. Но все пак, смятам, че каквато и да е, стъпката вляво е направена и ще бъде проява на политическа истерия, ако сега не се помогне тази стъпка да се превърне в постоянно движение. В този смисъл аз виждам необходимостта от по-нататъчното съществуване на фракцията вътре в партията. Именно в този момент, не преди няколко месеца, не след няколко месеца. Ето така аз виждам близкото бъдеще на АСО като фракция, подчертавам близкото,
Така виждам и участието ни в предстоящите избори. Под шапката на БКП, но със своя листа от кандидати, посочени като кандидати на фракцията. Ако успеем да се преборим на изборите с консерваторите от БКП, ако в парламента влязат реформатори и демократи, фракцията ще е изпълнила не само собствените си цели, тя ще е изпълнила дълга си и към цялото ни общество. Демократизация на партията отвътре. Това е едната гледна точка. Другата гледна точка, която взриви залата и хората бяха готови веднага да влезат в новата партия, която ще излезе от БКП, ще я чуем сега. Това е на професор Николай Василев. Възложено ми е от група членове на БКП и безпартийни да ви запозная с следната декларация. Още от създаването си, своите първи, а и в следващите документи, АСО заяви както конкретните си цели – радикално реформиране на БКП, така и готовността за обособяване в самостоятелна партия. Неизбежно се оказа разграничаването на две основни мнения за същността и бъдещето на обединение. Част от членовете и ръководството на АСО желаят да останат в рамките на БКП като фракция, която според тях все още не е изпълнила своето предназначение. Всеки има право на свободен избор. Надяваме се, че АСО няма да бъде използвано само като елемент от витринната украса на партията, само като формално доказателство за вътрешно-партийна демократизация. Извънредният конгрес на БКП потвърди, че много от ръководителите и членовете на партия не могат или не искат да осъзнаят сериозността на положението, в което се намираме и остротата на кризата, пред която сме изправени. Не могат или не искат да поемат честно своята лична и колективна отговорност за това положение и тази криза. Не могат или не искат категорично да очистят редовете си от лицата, изградили своя персонален комунизъм и носещи най-голяма вина за националната катастрофа. При това положение ние напускаме БКП и заедно с присъединилите се към нас безпартийни формираме инициативна група за създаване на алтернативна социалистическа Честито на новата партия. Благодаря. Има смисъл, не бива, иначе по-лошо ще стане. По-лошо. Ще стане по-лошо сега, ще видите. Не, по-лошо ще стане, ако напускаме. Какво можеш да не искат да слушат. Никой не иска да слушат. Те не искат да слушат. Това е друга тема. Нещо, понеже много се разтревожиха тази малка група от това, че може да бъде напусната партията, Джеки Вагенщайн поиска изказване от Светлана Шаренкова. Същата Светлана Шаренкова, която е ръководителка на движение Русофили сега, която е в основата на много от... Форум Русия-България. Форум Русия-България, заедно с Димитър Иванов, Гестапото, заедно издават вестници, заедно правят прояви, заедно
искат да бъдем част от Евразийския съюз. Заедно ги наградим премиера Медведев миналата година на червения килим в Кремъл с 1 милион рубли, като единствените чужди журналисти наградени в Русия за пропагандна дейност в полза на Русия. Така, много от хората, които заемат през годините различни позиции, както стана дума за Светлана Шаренкова, така и за други, защото, примерно, на президиума в средата е Георги Прохаски, който и аз бях забравил, че е там, а той беше първи изпълнителен директор на Фондация Отворено общество. В залата са и много други хора, но Борислава Дърева, Шаренкова и Джеки Вагенщайн решиха да отговорят на удара и Джеки Вагенщайн да направи изказване, което преобърна залата, заедно с още едно друго изказване. И ако ви е интересно, може да ги видим. Много ми е интересно. Да видим тогава следващото видео. В пълно отчаяние, заедно с професор Иван Николов от една общинска конференция, която ние просто напуснахме заради нейното многокултурие. Много моля, предавайте моите надежди, че АСО и тези, които ще бъдат в бъдната социалистическа партия, надеждите ми, че това ще е съвършенно друг културен пласт от нашата нация. Много ви моля, слушайте спокойно, бъдете културни, наистина, извинявам се много, но аз говоря вече предварително треперейки от притеснение. Какво стана? Как загуби тая нация въобще възможността да разговаря, да се изслушва? Тук поне половината от тази зала са изключени от партията поне веднъж. Сме изключени, поне веднъж. Аз съм от 50 години в тази партия. Точно. Поне веднъж половината тук сме обявени за съпричастие към антипартийни групи или членове на антипартийни групи, включително и аз. И в това бе моята и нашата гордост, че тъкмо изключването от партията, преследването в тая партия, с запушваните уста, с изпадали в изолация дълги години, тъкмо ние образувахме АСО, фракция в БКП. Ние, за да обновим тая партия, да я прочистим. Преди малко се говори за това, че ще се изтърве уникалният шанс исторически, който ни се дава да образуваме поредната партия. Този шанс никога ние няма да го загубим. Да се образуват партии имаме винаги шанса. Уникалният шанс в България, който различава България от всички други социалистически страни, е възможността Българската комунистическа партия да бъде обновена, което още вярвам. Нашата сила бе в това, че ние сме фракция. Моята лична гордост на половин вековен член на тази партия е, че ние възстановихме чистотата на името, на званието член на фракция. Това нещо, което се считаше едва ли не за престъпление. Ние, както всички други, се поискахме и се борим за разграничаване на партията от апарата, за разграничаване на партийните членове от номенклатурата. Но какво се случи? Един конгрес извънреден, на който номенклатурата и апарата отново проявиха своята същина. Точно в този момент веднага ние се разсърдихме и напускаме партията. Като че ли сме очаквали нещо друго от апарата. Защо се разсърдихме веднага? Нали в това е смисъла на нашата фракция те първа да се работи, за да можем не ние да напуснем партията, а те да напуснат партията.
Можем да спреме до тук. Така и не се случи онези да напуснат партията. Напротив, в продължение на толкова години те продължават да казват, че Българската комунистическа партия, включително и сега, ще ни вади от кризата. Не се извиниха, преименуваха се и продължават да управляват всички сфери на обществения живот. Не знам дали е интересно това, което виждате, дали не е интересно. Аз имам един въпрос. Мога ли да Можеш. Питам господин Инджев, като създавахте, т.е. като създаваше АСО, имахте ли модел от другите социалистически страни? Аз не съм теоретик на движението или нещо. Да. Просто съм попаднал в центрофугата на живота, която в даден момент ме е поставила там. Предполагам всичко едновременно. Както и цялото ми раждане в една държава, в една среда, дори и семейна, за добро или за зло, трябва да го кажа, не е бил мой личен избор. Личен избор беше да се извадя като барон Мюнхаузен от цялата тази работа сам. Абсолютно сам. И успешно го направите. По собствен път. Но искам да отида към обобщението, от личното, от частното към обобщението, да кажа какво се е случило. Случи се наистина уникалното нещо, че България беше единствената държава от колониалната система на Съветския съюз в Европа, която се разпадна, в която бившата тоталитарна партия спечели чрез избори. Т.е. тя се легитимира през избори на първите плуралистични избори след това. В никоя друга европейска държава това не се случи. Съответно, те веднага побързаха да ни дарят с конституция, в която заложиха едни хубави капани, някои от които и сега се борим да преодолеем, за, например, безнаказаността на прокуратурата под мотото, че да не се повтаря никога повече онова време, когато можеха съдебни разправи и така нататък. Се оказа, че прокуратурата от нас е недостигаема. Само у нас и в Русия това го има. Русия и руската фракция, петата колона, успяха на Великото народно събрание да ни трансформират един бивш съветски празник 9 септември в един бивш руски празник, какъвто е 3 март, на който нито един българин не е бил поканен 3 март 878 година да подпише Сан-Стефанския предварителен договор, да не направят такъв празник, на който. Така че те успяха в много отношения. И сега да финализирам. Какъв е резултатът от този успех? България е най-бедната страна в Европейския съюз и не може да се измъкне от дъното. Защо? Коя е най-дълго управлявалата партия през целият този 25 годишен период? Какво се правят на нещастна опозиция? През цялото време. Разбира се, под разни форми управляваха. Дори и сега, в момента, когато са ушким опозиция на ГЕРБ, те са непрекъснато в някакъв сговор. Спомнете си, че премиера Борисов предложи председателския пост на Народното събрание на шефа на БСП след последната му триумфална победа, 9-та ли коя поред на изборите. А според вестник Труд е предложил и 4 министерски поста на БСП, ако се съгласи да влезе в коалиционно правителство, ала Меркел с него. Така че тези хора въобще не са в позицията да се оправдават с някой друг. Те направиха прехода такъв какъвто е, така, защото България да е най-бедният, най-закотвен на дъното член на Европейския съюз, от което ние нямаме мърдане. Трябва да мислиме как това да се случи от тук нататък. По този повод... Изглежда безнадежно. Да не е съвсем безнадежно. Ние ще продължим този разговор в предаванията. Ще продължим да говорим и за първите избори и какво се случи през първите години на прехода. Първо предстоят много събития, но това събитие беше особено интересно с шанса да се получи нещо различно. Вместо това се получи гордостта от това, че само партията е прибрала при себе си най-способните. Само партията БКП може да реализира тези промени. Тази партия, която е наложена от диктата на съветската окупация. Във връзка с това бих искал да подаря специално за Весела и на Мина по една книга от Георги Боздоганов „България, военният трофей на Сталин“. Той е страшно впечатлен от вас и от участието ви в предаването. Благодаря. Впечатление от това, което вие сте направили за своя филм. Заповядайте. Тук е разказана цялата история на и първопричината за сегашното ни положение. Иво е чел тази книга, Иво е цитирал дори тази книга в своите книги, които също са посветени на този диктат, който упражнява над нас сега Русия, преди Съветския съюз. Но има нещо, сигурно няма да има време да завършим с него.
казват ми от слушалката, че няма време да завършим с последния отказ. Тогава следващото предаване ще го започна с него. Той е показателен, защото е един много умен човек се опита на този конгрес да преобърне също общественото мнение и мнението в залата и направи така, че хората да останат в БКП, а въпреки това, че той самия напусна БКП. Но той изрече едни думи, които мен тогава ме същисаха, защото това беше февруари месец 90-та година, че трябва да се направи всичко възможно да се разбият двата мамонта в БКП и СДС и да се направи нещо друго, трето. СДС беше само на 2 месеца и половина, БКП беше на 100 години. И вече се говореше за разбиването. Но всъщност разбиването на СДС се направи от такъв тип хора в продължение на години, за да дойде разбиването на Съюза на демократичните сили и от някаква надежда през 91-2 година да се превърне в една организация, която се занимава главно с покупко-продажба на интереси в момента, за съжаление. Благодаря ви за този разговор. Отворено е студиото за ваше гостуване, когато пожелаете. Ако Иво, ти си съгласен следващия път да продължим? Живот и здраве. Живот е при нас. Или някой друг път. Наистина ви благодаря. За нас беше много полезно и да направим така, че звярат да не е жив дълго време. Довиждане от минало не свърши.